сценарий на сериал, който е финансиран от данъкоплатците. Това абсолютно е нарушение именно на това, за което вие говорите. Добре, дори да е така. Не, няма дори да е така. То е така. То е така, добре, но как трябва да се... В този случай как трябва да процедираме? Да кажем, това е грозно и пошло или... В този случай просто има злоупотреба с власт. И тя не е това, което е на екрана. И повече с това не искам да говоря. Ще се включа в разговора. Значи, няма проблем и проблем на протеста, голямо е, че той не може да бъде направен така, че да се насочва свободно навсякъде, ако той е един лъч светлина, да кажем. Ние не можем да го насочим навсякъде, където всъщност би трябвало да бъде насочен. Той трябва да бъде насочен и трябва да се протестира срещу това. Аз бих протестирал срещу изчезването на единственото предаване за литература в българската национална телевизия. Предаването библиотека. Нека да попитаме кротичко, кому пречеше 30-минутно предаване? Кому? Никому. Никому. А всъщност е било нещо, в което всеки един от нас е гостувал, т.е. най-малкото съдържа някаква памет. Защото бюджетите са глътнати в тази телевизия от подприкритие, което... Окей, под прикритие... Протестът не се занимава. Да, той се занимава само с един тесен сегмент, нали, той е насочен само в една. А той всъщност трябва да се върти, той като един фар, който осветява различни неща, само че ние не можахме да опазим това. За мен това е голямото изтърбушване на тази обществена енергия, която е естествена. Или поне се роди естествено. Тя се роди абсолютно естествено и в един момент просто се разсея в някакви тясно, по-тесни интереси, съжалявам. И понеже в момента, в който това става очебийно, някакси... Крайният резултат е това, че малобройният пласт българска интелигенция излезе на дюшеци един срещу друг. И се саморазправя всеки със всеки, където го свари, по какъвто и повод го свари, са невероятни баталии. Предполагам, че ги виждате. Така че. Добре, повод за разчистване на сметки между много близки хора стана протеста. Ако следите този много, много маргинален аспект на протеста. Аз съм писател срещу писател, художник срещу художник, журналист срещу журналист. Най-вероятно лични омрази избиха и се разрушиха изключително трудно съградени професионални приятелства. Само обръщам внимание, ако ги е обегнало, но задържането на един по-хубав тон е много необходимо. Защото протеста, това е насочването на една партийна машина срещу енергията на хора, които спонтанно излизат. Значи имаме от една страна спонтанно излезли хора, които за някакви ценности протестират, от друга страна цяла машина, която с десетилетия е разработвала сценарии и тя е готова да направи, да изкара, че имаш три сестри и трите са на Сточна гара или някъде другаде. Така че няма за какво да говорим за хората, те протестират. Да съждавам. Ама аз мисля, че това не се случи също след 10 ноември, това по някакъв странен начин прилича на тези времена тогава. Защото хората тогава се разделиха, страшно много приятелства се разрушиха. Просто това е всъщност, аз на 97 години не съм била тук. Не знам дали тогава е имало такива. Имало ли е такива караници между приятели? Не. Тогава всички бяха. Всички бяха гладни, да, това беше. Всички бяха на едно дередже. Това е много ето, гадно. Именно, да. Всъщност сега наистина, като се замислям, ние не сме на едно дередже. Заради това обществото не е разделено по този начин. Да. И то е изключително сериозно. Наскъм да те питам, как виждаш и има ли начин, живяла си в Америка толкова години, да има качествен граждански контрол? Защото библиотека е едно нещо, което никой не каза копче, аз го написах във Фейсбук, после сега ще го написах и така нататък няколко души, които просто го написаха и то остана във Фейсбук. Нито една медия в България не го отрази. Оттам нататък, окей, за съжаление ние губим медиите, като това е четвъртата власт и трябва да бъде като гражданския контрол върху това, което се случва в другите три. В България обаче това не се случва. Добре, забравяме медиите и не остава улица. Улицата обаче е това, за което говорихме сега. Протестът започва, хората протестират, имат своите искания, които са смислени, качествени и в един момент те са яхнати отново политически и всичко тия по дяволите в канал. Как може да изградим този граждански контрол? Защото днес, примерно, един депутат и член на медийната комисия каза, аз никъде не прочетох
как се казва, програмите на новите кандидати за директор на Българска национална телевизия. И се оказа, че ще има културен канал. Залегнал е в програмата на бъдещия директор на Националната телевизия. Как от тук нататък, след като това нещо е написано, само дето ние не сме го видели, но не беше казано, че го има, аз вярвам на, на господин Захариев, как ние ще проследим това, дали този нов директор на БНТ ще направи такъв културен канал и ако не го направи, какво можем ние да му случим на него? Не знам, как може това да стане? Е, това е според мен the one million dollar question. За 1 million dollar въпрос. Просто защото в момента, в който... Значи, тук нещата са така. В момента, в който се яви някой, който казва, искам сега тук да направя културен канал. Този канал ще бъде за всички вас, култура и така да. Ще скоча. Това е слушки, ще кажа. Този е маскара. Просто, той е такъв, ще се извади такъв, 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 той сигурно е такъв, защото тук вече не такъв няма. От тези, които могат да отидат на, такава, на такова ниво да предлагат такива неща, просто кой? Те се казват и не знам как. Може няма да пробваш, как да направя концепция. Ще защитим. Но не знам аз как може това да се регулира при положение, че то ще бъде, ще бъде саботирано от нас самите. Не знам.